И е време да се лакирам с любимия ми червен гел лак на марката ДНК. Казва се Ultra Red. От сега искам да ви кажа, че всички продукти и инструменти, с които работя, ще откриете в сайта elenaartnails.com. Пазарувайте с промокода ми ANGI10. В предните видеа ви показах как правя укрепване с гел на моите ногти, така че ако ви е интересно, може да се върнете и да изгледате първо тях. Като сега по отношение на лакирането, преди да започна да лакирам, по принцип първо с избутвач така избутвам кожата, за да ми се отвори хубаво пространство за красивия червен цвят, който съм си избрала. И само първо лакирането с дебелата четка, нали, четката си на гел лака, се старая да го правя в 3 движения, по средата, след това отляво и след това отдясно. Извинявам се, ако съм объркала посоките. Като след това си взимам тънката четка и с тънката четка украйчвам вече гел лака по целия нокът. Леко си изцапах кожичката с червения гел лак, но пък с тези дървени клечки с памук много лесно успях да почистя там, където се бях докоснала с тънката четка. Тях, както ви споделих и в предното видео, си ги купих от сайта washshop.bg. Запечатвам с топ лак на ДНК, който е без лепкав слой, и вече след като полимеризирам топ лака е време за скъсяване и оформяне на моите ногти, като реално аз в моя случай ногтите просто ще ги оформя, почти нямам какво да скъсявам, те и без това са ми прекалено къси. Оформям ногтите ми с ръчната пила и след това с електрическата пила и твърдосплавен накрайник игла ще изпиля естествения ми нокът отдолу. Винаги преди да снимам крайния резултат, почиствам ногтите с някои от дехидратиращите тоници от сайта masterimperia.com. Много харесвам тези тоници, в салона също работим с тях. Много ми харесва колко добре успяват да почистят самите ногти и кожата около ногтите преди снимки. Наистина, сякаш подготвят цялата ръка да бъде красива за снимки. Така че това е крайният резултат. Пишете в коментарите дали ви харесва.